дигитални снимки и започваме. Не бихме могли да си представим съвременните общества без информационните и комуникационните технологии. В бързо променящата се действителност на предизвикателства и изпитания, когато всеки човек по всяко време има широк достъп до информация и услуги, институциите не бива да изостават от тези тенденции. Човечеството се движи със стремителна скорост напред и ако България иска да е сред тези, които ще бъдат икономически и политически лидери на утрешния ден, трябва да изгражда специалисти и да подпомага техния професионален успех тук, в родината. Днес IT индустрията се разглежда като съставна част на всяка една индустрия, на цялата икономика. Какви индустрии ще се развиват в България? Дали трябва да се опитваме да развиваме индустрии, които са били развити преди 10, 15 или 20 години, или трябва да преоценим приоритетите, да сложим акцент, все пак председател съм на Българската асоциация по информационни технологии, да сложим акцент на една високотехнологична индустрия, модерна индустрия, индустрия, която би могла да издърпа напред цялата българска икономика. Индустрия с висока добавена стойност, с висока средна заплата, особено при софтуерните разработчици. Друг проблем – липсата на работна ръка. Отново ние протягаме ръка към управлението на държавата в всички институции. Липсата на IT работна ръка в България е голям проблем и в същото време голяма перспектива. IT компаниите могат да осигурят добре платени работни места, да позволят бъдеще и кариерно развитие на много млади хора, а в същото време осигуряването на тези работни места ще доведе с минимум 3-5% увеличаване на брутния вътрешен продукт на България. Кой не би желал това? Наградите на Байт. Труден процес, както винаги, в гласуването на наградите. Този процес си го правим труден и самите ние, с това, че в един динамичен бранш всяка година въвеждаме нови категории награди, които да отговорят на новите реалности в IT бизнеса. Тази година има две нови категории. Интернет на нещата, Internet of Things, която отразява факта на все по-масовото навлизане на IT технологиите в бита, в дома на всеки, умни къщи, възможност за отдалечено управление на редица домашни процеси, възможност за комуникация между отделни устройства, които само до преди 5 години никой не би си помислил, че биха търсили комуникация помежду си. И другата награда за значим ИКТ проект. Освен това, още една категория, която ние променихме пак с цел да отразим все по, как да кажа, масовия интерес към информационните технологии. Студентската награда от миналите няколко години вече е трансформирана в младежка награда. Свалихме допустимия възрастов праг, в нея да могат да кандидатстват не само студенти и ученици, и реалността показа, че сме били много прави. Повече от половината участници са ученици и мисля, че двама от тримата номинирани са също ученици. Поздравления към всички участници в конкретно тази награда, към всички предложения за награди, поздравления към тримата номинирани, разбира се, най-големи поздравления към спечелилия, кой ще бъде той след няколко минути, ще стане ясно, като почнем да раздаваме наградите, но вие сте всъщност бъдещето на IT сектора в България. Значит,
се радвам, че мога да връча на главния архитект на София тази награда и думаш. Първо, ние сме доказателство, че на над 45 години също може да поете статути. Изключително сме признателни на Байт за тази голяма награда. Дами, Файт, естествено. Така че призовавам колегите, младите ни таланти да остават в България. Има много потенциал за изява тук. Специалната награда за значим принос за развитие на информационните и комуникационни технологии през 2016 година. Тя ще бъде връчена от вице-президента госпожа Елиана Йотова. Заповядайте, госпожо вице-президент. Президента Росен Плевнелиев. Надявам, че където и да отидете, каквото и да правите, с каквото и да се занимавате, не само хората в тази зала, всички тези, които се занимават с България с високите технологии, вие, господин президент, винаги ще стоите за тях. Thank you.